Здравей, България! Вече излязаха видеа на някои от ударите вчера в прохода Ормуз, откъдето минава близо 30% от световния петрол и 90% от храната за страните от залива. Вероятно са използвани лодки, дронове, каквито сме виждали в последните години да се използват в конфликта между Русия и Украйна. Добавям и видео, в което Пентагона пусна за поразени цели в Ислямската република. Тук не покривам само едната страна. Виждаме множество високо точни попадения на САЩ, но те практически признаха за огромна тяхна грешка, довела до над 100 загинали деца при удар до военна база, който засяга и училище. В удара се използва изкуствен интелект и този пример трябва да стане прецедент за доказателство относно факта, че тази технология още не е готова за автономни решения от такова ниво. Завършвам с тези удари по енергийните обекти в Саудитска Аравия. Конфликтът вече носи огромни негативи за воюващите и глобалната икономика. Дори днес да се разберат, ще отнеме месеци за да се рестартира целият капацитет, защото някои държави вече спряха добив поради невъзможност за складиране. Благодаря, че останахте до края. Ако намирате видеото за информативно, харесайте и се абонирайте.